Елате с мен да си направим пикник в багажника на Смърфа. В момента се намираме в една хижа на средата на гората. Исках да си направя истински пикник навън, но навън вали. Ще започнем с приготвянето на зимнина. Ела съм точно 2 лимолавки. Не! Питах се да съм естетична и жестоко се провали. Човек. Имаме си кръстословиците, имаме госпожа Диамант и госпожа Яворода. Ще вземем и от запаса с пуканки. И храната за пикника е готова. Искам да ми рейтнете горския аутфит от 1 до 10. Анди каза, че приличам на хижар. Всичко е приготвено, сега ни трябва само Анди. Закривай Clash Royale, тръгваме. О, мъка. Пуста! Карай! Хора, намерихме перфектния горски спот. Сега проблема е, че багажника на Анди е пълен с лава бер картички. Трябва да ги съберем в фликъл, от който реално се изпадна. Вече имаме изчистено платно и трябва да бутнем задните седалки напред. О, мъга, чакай. Цак, айде! О, мага! Давай, напред! Айде за мекотите. Отдяло едно. Бързо, бързо, бързо! Пъши! Бързо! Пау! Изглежда страхотно. Сега най-важното. За всички, които казват, че лимонадата се пие само през лятото, хора. Какво лято? Какво лято? Лимонадата пак ще ми бъде вкусна. Его явката. Палиме и тези. Не! Ето така ще ги закачим. Стана перфектно. Време да влизаме. Омага, събои се, моля те. Представям ви перфектния горски пикник. Давай една лимолава. О, да.